друга характеристика на плуга. Можете да погледнете, винаги го поръчваме и го доставяме с това универсално колело, което в момента играе ролята на транспортно, а при извършване на обработка по колелата се дава колело, което е определено ръчна. Всички плугове на Кьофлигер имат вариант, в който можем да определяме широчината на двата хидравличен и да механичен. Щупи се плуга на Булагро.